Привет! Първото да кажа, голям чест е за мене да бъде поканен да участвам в това красиво събитие, фестивал на българската литература. За тези, които не ме познават, казвам се Кристофър Бъкстон. Имам вече двойно гражданство. Англичанин съм по рождение и българин по любов. Писател съм на 7 романа, от които 5 са издадени в България на български, и преводач съм на българската класическа съвременна литература, поезия и проза, които включват Ботев, Яворов, Дебелянов, Далчев, Милен Русков, Кирана Ангелова, Златко Енев, Русана Бадарска и много други. Живея в идеалната гранична зона, между две езици, две култури, две истории. Някъде в ничия земя, или като казала Русана Бадарска по повод български емигрантски писатели, които пишат в чужд език, аз съм нещо като културен и литературен сирак, макар че съм вече осиновен от гостоприемната България. Без претенции бих искал да започна с един превод на един от моите любими български поети, Атанас Далчев, който изрази своята скромна, но емоционална патриотизма с тези думи, с които поета избягва всякакви крайности. For my motherland. I never chose you on this earth. I was just born in you on a June day swelter. I love you not because you're wealthy, but because you are my mother country. And I'm a Bulgar, not for your glory and your heroic feats and military skill, but that I cannot stop remembering the blinded soldiers of Tsar Samuel. Let others search you for success, honours and power with a single passion. Suffering unites us, you and me, and one love dooms us in the self-same fashion. И аз бих добавил един нещо, което ми хрумва. Всеки поет е чужденец, макар че пише с родния си език. Сега да говорим за моите романи. Главната тема във всичките ми книги е какво следва от една непредвидена среща между българин-българка и чужденец-чужденка. Контекста на този сблъсък е винаги в някакъв критичен момент в българската история. Има силни бинарни противоречия между личен любов и чувства на отчуждение, изгнание и виновността спрямо изоставането в родината. Мисля, че тази тема е много актуална и днес. Всеки ми роман е фикция, измислица, но основана от актуални събития и личности. Както знаем, всяка история, особено историите на по-обикновени хора, има повече дупки, отколкото проверими детайли. В такъв случай авторът трябва да търси чрез дълбоко изследване правна способност и вероятни отговори на загадки. И всяка история има своите загадки. И ще говоря за тези загадки в моите книги. Първата ми книга, публикувана от издателската къща Знаци от Бургас, който е моя втори дом, е Далече от Дунава. Една прекрасна история, романтична история за
една много смела българка. И загадката. Как едно момиче от близо Никопол е спасила френски рицар, монах и успяла да премина средновековна Европа с него, да пристига в родната му къща в Нормандия и как после е преживяла неблагодарността, подозрение и ревността от неговото семейство. Баш мястото, където пак ще избухна 100-годишната война. Значи от една крайност България, който пада под турското робство, до другата крайност Нормандия на време на 100-годишна война. Свидетелството на нейното актуално съществуване и евентуално нейната среща с английския крал Хенри V се намерят в архивите в Лондон и в спомените на един местен нормандски свещеник. Сега третата ми книга, публикувана в България, се казва Радослава и Викингския принц. Когато дойдох в България за пръв път, в 1977 година, като учител в английската гимназия в Бургас, веднага се интересувах от българската история и намерих една връзка между българската история и норвежката история. Аз преди България бях учител в едно село в Норвегия. Дали е имало любовна връзка между един викингски принц, един наемник на императора на Византия, който се казваше Харалд Хардрада. Дали е имал любовна връзка между него и една потомка на цар Самуил? Интригуващ въпрос, защото всички потомци на Самуил и на брат му Арон живееха в изгнание в империята с пенсии от императора. И Харалд щеше да взема главна роля в потушаването на сериозно въстание, воден от Петър Делиан, уж внук на Самуил. Като с Далчев много се интересувах от цар Самуил и неговите ослепени войници, като съм чел трилогия на Димитър Талев. Но всичко, което остана след като Самуил починал, също много ме интересуваше. 3 поколения кървава семейна вражда, между който водила към заслепението на Петър Делиан от братовчета си Алусиян. Огромна трагична история, която се включва в тази книга, който беше издаден от Милениум преди доста време. Сега, петата ми книга за връщане. Това е една история от след Първата световна война. И загадката. Защо почти 10 години след като беше пленен от сенегалци на Македонската фронта в 1916 година, един българин от край балканско градче се върнал при жената и детето посред нощта и само по бели гащи. Къде е бил 10 години? И какво е преживяла жена му през бурните години в България след Първата световна война, което включва почти гражданска война между земеделците комунисти и водещите на войнически бунт против легалното правителство на Стамбулийски.
Това е основан от една среща в една кръчма в България, където чух детайлите на един такъв случай за мъжа, който пристигнал 10 години след войната в къщи, неочакван от жена си. И интересно също, че включва тая история 10 години прекарал в Марсилия, този човек, в престъпния свят на Марсилия. Много вълнуващи неща. И вълнуваща книга, надявам се. И тук бих искал, във връзката с Първата световна война, да споменава името на друг любим поет, Димчо Девелянов, с надеждата, че поне веднъж там, че веднъж той ще присъства в антология с английски и немските му колеги поети. И този стих се казва One dead. Now he's our enemy no more. The stormy wave has swept away those of our surviving foes to pitch up on the opposite shore. In the broken briars there he lies pallid and at peace, watched over with measured grief in a vault marked deep and clear. And across this pale grey earth, warmed by June's caresses, blood-stained letters flutter of no further worth. Where's he from, and who is he? Whose call led him to us on a day of wild success, to die without a victory? Did you stroke and smooth in black misery's depth a wretched mother's hand with words of boundless love? In a time of savage thunder, pity's funny, pity's silly. Hasn't he given his life to take the lives of others? And did he, in his hostile core, really plan to grant us mercy? He picked the cards that he was dealt. The dead man is our foe no more. И така, стигнахме до най-последния ми роман, издаден на български, пак от издателство на къща Знаци, Бележника на дявола. И предпоследната ми загадка от българската история. Откакто дойдох за пръв път в България, бях обзет от характера на първия комунистически вожд Георги Димитров. Негов портрет висеше навсякъде, особено на коридора на училището, където работих. Неговите тъжни очи ми следваха навсякъде. И в детски книги, рисунките на един усмихнат чичо, който обича деца. Интересно, когато започнах да се интересувам от детайлите на негов живот. Той дошъл от силно вярващо протестантско семейство. Приятел на Дънов, който го е скрил от царската полиция около атентата в катедрала Света Неделя. Когато Георги Димитров пописва документите за първия си брак, за разлика от своята булка, която гордо пише, че е атеистка, Димитров е декларирал като лютеран и даже преди да дойде в България, аз знаех за неговата смело самозащита в Лайпциг. Но има и по-тъмна страна в неговата история. Годините, които той прекарал като шефа на Коминтерн в Москва и неизбежно станал ключов човек в Сталиновата кампания на терор и репресии върху чуждестранните комунистически партии и техни членове, които са емигрирали в майка Съветския съюз.
Колко българи, верни другари на Георги Димитров, изчезнали в лагери. Дали самият той не е събудила през нощта, чувайки шум на приближаваща си черна кола и се чудила дали негов момент е дошъл. Има слухове, че когато той се е върнал в родината си, да води вече започнала кампания на терор. Той е станал алкохолик. Исках да пиша нещо и реших да свързва Англия, както аз я помня от моето детство през времето на студена война, когато аз бях в една католическа интернат, частно училище. Връзка между това и комунистическата България. Аз измислих един българин, емигрант, син на богат англофил, със студент в Оксфорд преди Втората световна война, със студент на Франк Томпсън, майор Франк Томпсън, бъдещ майор Франк Томпсън, който починал в България в много мистериозно. После този герой, измислен герой, става учител в частно училище пансион. Там се развива една забавна история. Жанра е криминална шпионска, който включва учителя, учениците, български агенти и един мистериозен бележник, бележника на дявола. И както става дума на дявола, ето един стих от Христо Смирненски, който се намеря в моя антология Flowers Don't Grow Singly. Между другото, тези екземпляри на моите преводи всички се намерят може да се купят от Хеликон и други книжаници в България за Димчо Дербелянов, Ботев, Далчев и Яворов. Okay. A Story of Honor, Христо Смирненски. In my life, I'd never expected such an engaging compliment. The devil, old devil, invited me home for a glass of absinthe. The candle etched his sharp profile with its streaking golden rays, and puffing smoke ringlets Mephistopheles observed me with dewy eyes. In his eyes autumn heat was hidden, but still he was smiling and proud. Vino veritas, his arms he flourished. With you I'll speak open and loud. I'm pissed off with all this bondage of hypocrisy and evil thinking. I'll clink to your unworldly heart, and to worldly grey bodies I'll be drinking. Age ago I kept on this earth, and made up a joke here instead. I wed holy worldly truth, but she crowned me with horns on my head. Burning with jealous black hate, for my honour trod into the earth, human honour I tirelessly trampled, but till today I've met no one of worth. I conceived wondrous feats in battle. I died 100 kinds of death, but always a knight in a virtuous cause. I never was crowned for my worth. Cast desperate once on the boulevard, I plodded, an alien goner, and hoisted a shining placard, a man with no drop of honour. But strange, with no hint of contempt, they all greet me with fascination. Polite everywhere, they doff their hats. No honour? You deserve approbation. A gentleman kissed me. Ah, brother, you as well. Who could have known? Two beautiful ladies cooed sweetly. Pay a visit for tea very soon. I was fated with wondrous rare honours,
right up to my door, sight to see. Ministers, czars, and court fluses wrote flattering letters to me. And here's me important, plush, dapper, my riches like Croesus ablaze. I know I'm thief, liar, speculator, with no honour, but honoured always. And the devil fell silent, poured absinthe, clinked glasses with me with good cheer, and breathing blue coils of smoke, pinned me with his green stare. Najposledния ми роман е сега издаден на английски, но още чака български превод, се казва "Проклятията на безсмъртни сънища" и разказва на съдбата на един английски монах, близък човек на цар Теодор Светослав III. И най-накрая да помагам на дебата дали на Милен Русков Възвишение е преведимо, дали тези български прототипи, българските Дон Кихот, Санчо Панса и Розенанти ще говорят нещо за общо човешкото битие извън България. Бачо Гичо е един полуобразован юнак от Котел и с приятеля му клептоманиак му Асенчо. Те се на път със стария си кон дядо Йован да взема пряко участие в революцията против турците. Ето един отказ, където в един хан нашите герои искат да купят скъпи дрехи от един французин, железнопътен инженер. So I think about the Frenchie. Look where fate has cast him up, pushing through the railway. The man's an engineer. That's not simple stuff. I may not have seen a railway, but I know what it is. Railway, my friend, the iron horse of progress. Now that's something impressive, isn't it? Iron horse. And this man, he could very well be riding the iron horse, this kind of man. Riding and lifting his hat to folk. And I'm just cogitating on this when Asen, who rides our horse, comes back and says, "Ready, mate?" I step down the corridor and listen in front of the doors to hear any movement inside, to see if there are people there. But I don't hear anything. I tarry a little longer in front of the French's door, and then I do hear something, some sort of movement, maybe the closing of a cupboard door or something like that. Then I come back, I pick up my trusty Colt pistol and other stuff, and alongside Arsène we step into the French's room. You can imagine he is pretty surprised. He's standing in the middle of the room and looking amazed. I step up and grab his elbow, friendly like. "Hand over that jacket, friend," I said, "and the hat if you've got it." And he pulls back and he says something you can't understand. It's Frenchy lingo. Something like, "Joujou, moubro, joie, moi, au bon." But there's one word I got. Terrible, terrible. I don't get what it means. I'll have to look it up in Bogorov's dictionary later. But what I mean to say is, this European bloke can't make himself understood. I pulled out my purse and took out a golden coin while I explained to him, as far as I could, that we couldn't give him any more because the money was needed for the revolution. And I said this, I gave him the coin and set to pulling off his jacket. And he's going, "Oh, boo," something, and "joie, moi," and he's poking at the purse as if he's wanting more gold coins. "Oh, no," I say. "Sorry, I can't give you any more. This is for our revolution." And I stand up straight in front of him and bring my face up close to his so he'll understand me, and I shout, "Revolution, revolution." And he's saying, "Terrible, terrible," over and over again. Well, any fool know revolution is a Frenchy word and you don't even understand that? I spread out my arms. "I'm astonished by you, boy."
and he just waves and mumbles something fast. Toi, moi? No idea what. He even makes as if to leave, and so I have to grab his lapel. Hey, I shout to Arsène, we landed on the stupidest Frenchie in all France. But Arsène says, how you think you're going to understand each other with all those difference in the lingo, boy? But I have wiped out all thoughts about this from my head. Here's what we do, I say. We'll knock him on the head with this here pistol butt and be finished with all this. The bloke don't understand us anyway. And all the time the French is prodding my person, pointing at his jacket and saying something, oh, mon, and this and that. Well, I stretch out and give him a crack on the forehead with the gun stock, taking care not to wound him, and he pulls back and screams out something. But he don't fall, because I tapped him too gently. I'll have to give him another crack, this time harder, and he falls, knocked senseless to the floor, like some sack or something. And Arsène jumps up over him, looks and cries, Uncle Guicho, if you haven't damaged the bloke, I surely hope not. Ah, he's perfectly all right, I say. He's a European bloke, he'll soon mend. There's no other way to make ourselves understood, don't you see? He'll lie down a little and he'll get better. Not that I was really sure, but what can I say? And that's it. Thank you very much.